Щастлив съм да ви поканя в курса Agile Software Development, където ще се запознаем с основите на Agile модела, ще разгледаме различни сценарии за приложението му, както и възможностите той да бъде прилаган в различни по мащаб проекти. Курсът е подходящ както за хора, които вече работят в Agile среда, така и за такива, които е много вероятно скоро да попаднат в организация, която използва този модел. Очаквам ви!